Печатка в първи брой. Георги Милко, специално за мен. Жоро, къде съм? За всички завръщани от пътувания, Жоро. За тренда и за всички коментари, попаднали в най-четеното на 24 часа сега. Сега си на първа линия виждам колеги от телевизиите. Следващата награда е за Паула Хюсеин. Няма да извадя микрофона, който иска да се снима, заповядайте тук.